Cum Rumen Radio pe care казахме, признавате на наши приятели. Предимно на наши приятели да донат Познали млади да правят проблеми на полицаите предимно, да ги изкарват, че нали, те са агресори, нали, че правят лоши неща. и въпреки И чрез това и всичко, там малко по-нататък по коридори изкарваха някакви хора на църква, които съвсем нормално организации. И това казах. Спокойни сме, как може да ги оправят, да им дадат някакви финансови ресурси, да тръпнат да бъде. Не, да им оправят, не на нас, не на наши приятели, да съберат хора, да може да дойдат да правят големи. Различни суми от 100 до 300 до 500 се говори. Кои са хората, които са извършили парите? Ако са там, мога да ви кажа. Казахте Копринков и Ден Архивът. Да, от името на Румен Радев, че те предлагали пари. Да правят на протеста проблеми за полицаите. Да помогнат. Да, всички.